nothing more. Здравейте всички, аз съм ДОМ.BG и както виждате от заглавието, се кандидатирам за мод в един сървър. И да, искам да се извиня за обучението, което се чува сега. Това е от лаптопа ми. И да, това съм построил аз. Виждам, това е първата. Отглежда. Не е нещо особено, просто не съм старал много. Сложих 2, 4. Да, сложих 5-6 някъде. Добре. И да, така изглежда. Така, тъйто тук има някакви рани измислени. Другата къща е съвсем малка и декоративна, ето как изглежда. Ето осветлението как е. С торта е така и ето тук това е така. Да се пухне да пият вода и да едно и био. Тук също да правите да правим някакво просто. Ето, тук чувствате. И тук почнем с ладър. Аз не ще да направя така. Ето там ще да направя. Така ще е добре, да. И да, надявам се да приемат. Аз на какво съм бил мод, но просто знам, че трябва да се обръща внимание на играчите, да се вижда хакери и някакви неща. Ами да, надявам се да приемат и скоро.